Слънцезащитен флуид против бръчки с фактор 50. Алоe вера, LR Aloe Vera. Слънцезащита и анти-ейдж грижа в едно. Слънцезащитния анти-ейдж флуид SPF 50 защита от UVA и UVB лъчите, както и от преждевременно стареене на кожата. Пептидна комбинация с доказан анти-ейдж ефект стимулира производството на колаген и еластан, помага за по-гладък вид на кожата. Dry Touch ефект попива бързо, не лепне и не оставя бели следи, с матов завършък, подходящ както за основа за грим. 40% алоe вера осигурява интензивна хидратация и успокоява кожата. Биоекстракта от ананас, ензими, минерали и витамини подпомагат регенерацията на кожата. Водоустойчив е и без отсветители. Целева група, разбира се, подходяща за всеки тип кожа. А какъв е начинът на приложение? Ами нанасите го сутрин под обичайните си продукти за дневна грижа, както и преди слънчеви бани или продължително излагане на слънце. LR Aloe Vera Sun Anti-Age ефект е водоустойчив флуид за защитена, стегната и мека кожа с 40% гел от алоe вера и биоекстракт от ананас без отсветители. Защитава кожата от UVA и UVB лъчите, както и от преждевременното стареене. Както казах, не лъщи, не лепне, не оставя бели следи. 50 мл. Слънчевите лъчи в много отношения влияят положително на тялото. Освен всичко друго, те стимулират образуването на хормона на щастието и допринасят за доброто настроение. За да бъде винаги така и да се усмихвате през лятото, от изключителна важност е слънцезащитата с подходящо съотношение на UVA и UVB филтри. Със слънцезащитните продукти на алоe вера винаги имате висока степен на защита. Възползвайте се, бъдете усмихнати, здрави и красиви. Обичам ви!